Искам да направим едно специално обращение към Питър Ханке, министър на транспорта и инфраструктурата на Австрия. Господин Ханке, какви са тия влакове, дето се возиме в Австрия? Какво е това нещо? Какъв е този вагон-ресторант? Никакъв шум няма тук. Топло. В туалетните душ може да си пуснеш. Кожени седалки. Какъв е този влак? 250 км скорост. Аз за 500 км получавам 3 часа пътуване. Вижте се с господин Караджов, например, министър на транспорта в България. Вие знаете ли, че в България ние за 500 км София-Варна, например, ние пътуваме по 18-20 часа. И влака се пали. Ти си на влак. Тудов, тук пълна тишина. Ти там пътуваш. Влака се клати, спира непрекъснато, тръгва, спира, 40-50 км, пали се. Тук какво е това, бе? Аз ако искам 5-звезден хотел, ще си вземем хотел. Аз съм се качил на влак. Какъв е то влак? Ходи в България да видиш какви влакове има. Какво нещо? Капучино ми сервират. На всеки 250 км по 3 евро да пием капучино. Погледни, какво е това капучино? Няма ли пластмасови чашки? Разтворимо кафенце. Влак.